boss na yan naman eh. Ano naman eh? Boss? Yan ang sumawang ka ng prayer boss. Ano na prayer boss na ba? Чакай, Момо? Откъде ги купи тези бузи, бе, човек? Я да гледам тези громаден. Я ме прави чао. Иска са кокори. А, на Раша, са кокори. Боби! Глад. Нещо глад. Иди го. Симона пасна зрителка. Ами прави впечатление и те. Вечка сега наплюва. Гледай сега по рамото. Ще ли виж да го къпиш като топичко така? Абе не е, бе, къпия и после вечера пак. О, ме ние така настинахме. Теодора по 4-5 пъти на ден го къпиш и сега кашля. Маничка, тя му бе така. Айде да направим чао на бебето. Айде чао на бебето и завървим. Чакай да си да оправя да там ситуатора в момента. Направи чао на бати Кали. Айде, чао, не знаеш. Здрасти, направи. Да, дръжа ти обличи нещо. Дръжа, че. Нещо бърка нещо. И той гледа бебето. Моми ли изчезваш там? Моми. Ко мига тука? Той гледа като мига не. Ага, ла. Куди ги взима тия бузи, бе? Куди ги взима тия бузи? Ай, пипни лампичката. Пипни лампичката. Ой, не бъди, къде е лампичка? Па-па-па-па-па-па-па. Всичко да хвани. Ми баща вам какво бачка сякът за това да е ресторант там? Ами не ги туристически. О, добре е. Аз па там не хора, защото съм с колело, така закачвам горе. И прост ми. И гениалните ми са винаги прост. Аз чакай, че гледай, какво направя колата с тук за ръцете. Нещо топ. За малко бе, цвете, то горка така е хубаво. За малко. За половин час мина. Казачи си тука. Казаги, ама. Може да се приберем, то да е лесно. Чакай, аз къде да сте и това околичката. Ти ще го спадаш на ръка. И да бере. Чао, Кемене. Чао. Голямо приключение, Тяна. Голямо приключение. Щипай, гледай го. Типка. Гледай го. Ей, какви ръце големи, мали. Какви големи ръце. Гледай, кръци. Той гледа като мига тук нещо. Браво, окей. Той това апарат специално за бебета, така. Айде. Чао.